Айде бе, сега изпраща малкия. О, нямам сприти. Бам, ей сега тук. Ей сега как хубаво. Как хубаво. Ташака више. Добре, стига съм псувал. Дано да не знаете какво значи. Изи, бизи. На. Топ. Това няма се подобри. Ох, мале, как са ще плащам. Топа трето ниво. Сега имам доста четвърти ниво. Моля само малкият. Ако се замисля, само малкият. О, мага се, че съм на четвърто. Само той е. Естрите и това няма да наместим. Ако ще съм на 10 минути. Ако ще съм на... Айде, давай. Ей сега ще покажа малкият шаква, но... Аз първо повторям. Тук ще спада Гоблин Кейджа тук. И ще нападна тук, е така. И е с един подковник или каквото и да е. Майка ти, защо? Мага. Малкият шак, малкият... О, мага. То много силен да малкият. Сега да е. Мамка му! Не бе, не големият шак, бе, мама ви! Не става е! Мамка му! Кажи ми, че играта е запазена. Я. Да бе, те спълнаха цялата армия върху мене, бе, мама ви. Да бе. Да бе. Те вие спратихте цялата казарма. Също мене беше поводея, бе, ма. Най-накрая нещо. Бам. Сега те спратя малкия стълбот. Айде, малкият шак идва да забуде. Малкият шак няма да спречива, пет. Лишува малкия Сашко Купра. Бам. Нищо не правите, бе. Изпращам големия мангал. О, майко. Мамка. Не, бе, няма. Мангал.